Жълто и бяло не си отива с червена коса. Хора, какво става, бе? Как може да говорите такива неща? Айде да ти покажа, че си отива. Ще започна с бялото и ще сложа един бял клин. Така, и сега за нещо жълто. За първи път ще го облека, откакто съм си го купила. Много е намачкан, така че отивам да видя какво ще става. Мале, много си го харесвам. Тук обаче липсва нещо бляскаво. Това ми е от Зара и не стига и, че мирише прекрасно на ванилия. На много готин гурме парфюм. Ами, дава супер такъв сладък блясък. Не е too much. Тези бели кецове задължително, защото ще излизам. Мислех да сложа новата ми любима жълта чайничка, обаче ще бъде бяла. За да не се повтарям, обаче няма да е така, май ще я държа, ще видим. Тези обици в бяло и жълто просто са перфектни. Ще си сложа този часовник. Ето така изглежда и пръстена. Ето така изглежда и гримът ми в този ден. Направих си нещо жълто, защото няма как да не мачна. Изобщо не е вярно, че бяло и жълто не си отива с червена коса. Ето вижте колко красиво стои. А сега в коментари ми напишете други два цвята, които според вас не си отиват.